Здравейте, приятели! Аз съм доктор Бос. И днес ще ви разкажа за 5 неща, които са премахнати от Fortnite. Да, тук ще видят само игра, няма да виждате картинки, защото не знам как да слагам картинки. И да, да започваме. Първото нещо, което го премахнаха скоро, именно баунсърите. Баунсърите може да ги намерите само и единствено в Playgrounds. Да, баунсърите помагаха за билдене, за билд батъл. Баунсърите помагаха за билд батъл. Също баунсърите помагаха да избягате от сторма. Ими да, бяха много полезни. Но за жалост. Казвам за жалост. Точно изчакам да си... Или просто ще открадвам. Открадват ми се килове, брат. Лак 28 хетка. Да, Второто нещо, което е премахнато от Fortnite. Да. Едно нещо, което за мен не беше много хубаво, но пак беше приятно за някои хора, именно импулс гранатките. Тези импулс гранатки бяха заменени именно от... Напишете долу в коментарите. И да... Какво мога да ви кажа за тях? За импулс гранатите. Полезно нещо бяха отбягане. Пак казвам отбягане на бурята, но понякога... Ой! Да, понякога няма говоря, ще съм в напрямата ситуация. Да, също какво мога да кажа за импулганастите, не знам какво. Госпожо се, вие там ли сте? Уоу. Да, много лесен кило не ме направи. Да, какво може да ви кажа за импулс гранатите все още? Еми, не знам. Да, трето нещо, което е премахнато, именно това. Третата музика на Dance Mode. Това казвам 3-5 неща, които са премахнати от Fortnite. Да, това третата музика беше яка. Да. Да започваме с четвъртото нещо е музичката, а именно... Ето тази музичка. Преди имаше във втори сезон, но сега е добавена като тази музичка. Да, казвам премахнато, защото беше премахнато. И да, не ми се сърдете, просто тъй. Премахнате, нали? Но това е само за един сезон. Който си го е спечелил, си го е спечелил. И да, петото нещо за мен, което беше най-забавното в играта, правих много килове за него, беше Light Machine Gun-а. Да, Light Machine Gun беше доста яко оръжие, аз го наричах силата на един Light Machine Gun. И да, имаме и бонус, а именно Machine Gun, но с заглушител. Това оръжие беше добро в далечни, отдалече, но и отблизко. И да, много ми харесал клипчето. Аз така Fortnite играч, ще има още такива класации, ако ви хареса, оставете един лайк, абонирайте се за мен и ще се видим следващия път. Тогава, бай-бай.